Айде, излязахме от селото. Айде, Шакан, Барабан и Яна. Не можахме всичко да запишем, ама каквото можахме, това. Така. Кученце, за мен е стръмно. По-бавно. Чакайте ме. Така. Аз не втечам като кучо. Браво. Никой да не ходи на боклуците, само по пътеката. Айде, Яно. Яно. Айде, Шакан, послушам. Айде, Янка. Айде, идвамата. Айде тази. Айде, Яно. Тук е малко стръмничко, но нищо. Айде сега сме на равното. Дано да излезе хубав клип, бе. Малко мрачно е, ама нищо. Сега ще спрем на Лутколева чешма. Ще ханю, за да видим има ли водица днес. Шахан, спри там. Шахан, Янка, хайде на чешмичката. Шахане. Ето е. Шахан, Яна. Янка, ти ще пинеш ли вода? Кой ще пие? Айде, Шахан отива. Янка, бягай при Шахан. Ето го добрия Шахан. Айде и ти. Така. Айде две кученца да пият. Много добри кучета. Някоя сърничка не е ли пила преди вас? Подушвате ли я? Браво. Айде пак напред. Сега има и малко надолу. Айде, Янка. Айде, кученци, да ми се покаже. И друго. Айде, продължаваме. Пикло. Ето където гонехте един зайо, помните ли? Там горе при тия борчета. Кой ще иди пак да гони заек? Мързива. Добре, айде, продължаваме. Я покрай тая локвичка. Айде, Мутов. Ох. Къде сте, бе? Шакан, тук. Яна, Бибияна. Айде, кученца. Прощайте, скалисти гори.
Да, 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 да. Прощайте, прощайте, скалистые гори, без море прожить я не смог. Хе-хе-хе-хе. Не ми харесва тишахана песен. Тамай, а? Добре, няма да пея вече. Я тук да спреме малко. Да спреме ли филма? Не, айде ще караме до Сечен камък. Хайде, Яно. Нещо намери ли, куче? Няма нищо, бе. Отсреща се види Сечен камък, но още малко да повървим. Чувате ли как шуми реката вече? Там долу е в дерето тя. Там. Хайде, Янка. А тук едно изворче се отвори, кученца, тези дни. Вижте по пътеката как тече. И сега ще идем до него. Да го покажем. Ето. Ето тук цяла рекичка може да образува след време. Ето го изворчето. Ето къде, ако се вижда. Айде. Тук е стръмничко малко, но съвсем малко. После е по-равно. Оттатък хубави скали се виждат, ако могат да се видят. Ето ги. Там се вижда един на скалата растнат като Христос, но от далече май няма да се види хубаво, но ще обърна към него, като идем наблизо. Ето го сега, но той е малко срещу слънцето, та не знам дали ще се види. Там далечината на отсрещната скала е един Исус Христос. Вижда, но тук на място човек трябва да дойде, за да го види. Наближаваме Сечения камък. Това е един пролом в скала, която се изпречва на пътя. Разказват, че пътеката е минавала отдолу, но по време на руско-турската война отряда на Гурко, изтегляйки се към Стара планина, ето тук е проломил скалата, за да минат оръдията на руската армия.
Ето това е всъщност началото на тъй наречения руски път. От тук нагоре през Казалнъшкото поле и по Балкана нагоре към Шипченския проход. Така, сега наближаваме Картагенския вир, но първо ето тук е една скала, която се нарича Стражата, защото ето е в ляво от нас, защото ето тук в смутни времена селото е изпращало стража, която да варди пътя към Дълбоки и да го пази от неканени нощни гости. Хайдуци, недобри гости. Вървиме към Картагенския вир. Поравен път. Още малко. Тук остатъци от сечещи. Кученца търчат вече. Я да видя дали работи, да. Кученца, чакайте ме при вира. Искам да вас заснема как се къпите. Ето тук ще започнем едно леко слизане към вирчето. Кученца ме чакат. Добрички, добрички кучета мучета. Мои кученца добри. Шахан, чо във вира, Шахан е. Не е по пътеката, Шахан. Чува се шума на водата от водопадчето. Шахан, Шахан, къде тръгна? Ела при Янка. Янка, Шахан. Айде. Айде, Яна, надолу. Шахане, айде и ти. Айде да не ме блъснеш после. Какъвто си мацарон. Така, браво, браво. Ех, как ми се къпи на мене. Малко студено ще ми влезе. Да, има си хаз да падне. Стана зарезил. Ух! Ето силен шум. Реката се чува. Нали? Браво на кучето. Чакай и аз да погледна. Чакай. Първо, ето е реката, отгоре види. Шуми, спуща се надолу. И тук преди вира, ето една малко водопадче, малко, колко да е малко, както викат Филаков, и някъде метър и нещо. Ето го и вира. Ако се вижда добре, ето това вирче. Там, където е Шахане, да нима се бориш. Там, където е най-тъмното, през лятото сме го мерили, е тук някъде, е 2 метра, даже и малко. Ето тук си топлитко и реката продължава надолу. Кученца! Кученца! Айде, елате, бе! Айде, защото си ходим след малко. Няма да висим тук. Айде, Шахан, яда! Шахан, бързо тук! Бързо, моите деца! Браво, Браво, Янката е по-послушна. Янката е по-послушна.
Хайде, Янчо. Хайде, Шеканчо. Хайде. Ой, Муца. Шекани, Шекани. Хайде и ти. Хайде вътре във водата за последно. За последно. Хайде. Хайде, Муца. Хайде, бе. Не ви съм мокър днеска, нали? Ето го. Разбива се, разбира. Ех, че хубава вира. Аз ако съм куче, до сега съм много вълкътен. Айде. Айде да се измъкваме. Да се измъкваме сега нагоре. За вас е лесно, а пък аз трябва да драпам. Айде! Айде, Яна! Айде, Шахан! Айде, Янка! Айде, и дядо Коста да се напъни! Тряс! Хоп! Браво, браво! Браво на мене! Браво на мене, кученца! Аз ви викам браво, а вие на мен не викате. Айде, спирай!